Че превъртях играта на всички нива, както чисто погривни, така и вътрешно емоционално. Let's go. Let's go. It's your time. Time to begin on. Пристигайки тук на острова с 4 мои приятели, а именно Шериф, Берке и Секолички, беше уникална възможност да се потопим още по-надълбоко в нашето приятелство, да опознаем чертите на нашия характер и в по-трудни ситуации, и в по-леки, да споделяме залези, изгреви, щастливи моменти, да си готвим заедно, да празнуваме рождени дни заедно. Наистина уникални моменти. Най-много се зарадвах, когато се падна гривна 100 на диска. Може би това беше такъв един момент. Благодаря. King in the castle, king in the castle. Гледай какво става, братче. Даже тук палатки, огънче. Отидох на острова на избрания и се чувствах сякаш това е епопеята на целия ми къмпингарски живот. Моя преломен момент не беше само един, те бяха няколко. От момента, в който бях този с парите, нали, многото гривни и гледайки хората какво правят и влизайки в филма, момента, в който пуснах всички гривни и бях такъв супер дзен, това е един преломен момент. Следващия преломен момент е именно момента, в който отново започнах да трупам гривни на ръката си и може би самия финал на цялото приключение. Радио Гош FM, Кемп 2. Музикалното настроение в нашия лагер продължава дори и в тези часове на... Колко е часа? 6 без 10. Оставянето ми сам беше онзи прозорец, в който си казах, нещата са сериозни, поемам контрола, поемам руля на кораба Глория. То ме доведе до много личностни прозрения, то ме доведе до онези моменти, когато в тишината започваш да чуваш наистина гласа на душата. Успях да бъда емоционален със себе си, успях да бъда дълбок със себе си. Това са неща, които ми липсваха. Същевременно обаче успях и да се чувствам раним, да се чувствам самотен и да се чувствам наистина атакуван. Липсваше ми в тия моменти наистина, дето се вика, остане ли ти тук един приятел? За мен това приключение с една дума беше училище. Видях какво е да си тук, видях какво е да си тук и да си взема уроците, за да си ги имплементирам в реалния живот.